Здравейте отново. В България подписа договор за изграждането на нови ядрени мощности на площадка номер 2 на АЕЦ Козлодой. Договорът е с Хюндай и Уестинг Хаус. По темата гост в студиото е енергиен експерт Мартин Владимиров от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте и добре дошли. Добър вечер. Малко са още детайлите, но все пак ги има. Изборът на Уестинг Хаус и Хюндай това е геополитическо решение ли? на път за студиото, впрочем, имах чувство, че получавам дежавю, защото точно преди 10 години коментирахме в Център изследване на демокрацията същата тема, дали трябва да се строи седми блок на за Зодори. Тогава се подписа меморандум за разбирателство с Уестин Хаус. И тогава и сега а, коментирахме, че никоя нова ядрена мощност в България няма особен економически смисъл. Просто е твърде скъпа и така се развива електроенергийният сектор в България и в цяла Европа, че тази централа няма да може да бъде натоварвана на пълна мощност изобщо за да се избие разходите. Но ние правим едно необратимо решение. Дали това е геополитически избор, няма голямо значение за да накоплаците, защото в крайна сметка ние всички ще платиме сметката, независимо дали това е руски или американски проект. И в двата случая става въпрос за огромна инвестиция от страна на държавата, която не е основана на подробен анализ на приходи и разходи. Взима no. се ад-хок, без а, реално първо да сме направили нужните изчисления. Подписват се договори, включително договор, който беше подписан днес е за инженерингово проучване, което е много сериозно, но в крайна сметка става просто за доклад а, за планиране на инженеринг а, и цената му набъбна с 160 милиона евро днес. Въпреки, че Народното събрание реши в февруари месец, когато взе решение да възложи на Уестинг Хаус и на Хюндай да построят а, два нови блока, възложи таван на подобно изследване а, на 200 милиона евро. Днес без никаква обосновка то почти се отвои. Всички ние ще платим тези пари, независимо дали проекта реално се осъществи или не. Кое отпуши този процес, защото и вие споменахте решението за, за този а, договор днес беше взето малко по-рано. Да, Народното събрание е за това решение. Мисля, че част от причината Народното събрание е да одобри а, подобен стратегически ход на България е за да се постигне колективна безотговорност. Тоест, всички партии, които са одобрили, на практика не носят последствията от решенията след това на кабинета, които всъщност ще включват взимане на инвестиционно решение, взимане на заем, сключване, например, на дългосрочен договор за изкупуване на електроенергията на много висока цена, по-висока от пазарната. Всички тези решения ще дойдат след това от кабинета. Но Народното събрание, слага една рамка стратегическа и дава заявка правителството да следва определена рамка. Но ето, виждаме, че дори тази рамка не се следва и веднага разходите нарастват а, а, вълнообразно. Ние сме го виждали това с АЕЦ Белене, впрочем. И накрая се опасявам, че заради такива практики на завладяване на държавата да се взимат стратегически решения без оценка на риска, оценка на, на разходите, отново да не се появи, както едно време се коментираше политически, един голям гео на стойност няколко милиарда. Добре, сега, ясни са критиките, имате основания за, за тях, но, но нека отново да, да минем по, по въпросите. Смятате ли, че България няма нужда от такива мощности, от изграждането на такива мощности? Наш анализ, заедно с някои от водещи европейски експерти от Германия, от Франция, показва, че събестоиността на нова ядрена мощност ще е около 180 евро на мегаватт час. При средни цени на пазара от около 100 евро на мегават час, които се очакват в следващите 10 години, а, това означава, че проектът ще е на загуба, ако не получи а, специална, преференциална субсидия. Под формата, например, договор за разлика. Или под формата на дългосрочно изкупуване на електроенергията. Дали а, проектът ще се осъществи като частна инициатива или ние ще вземем заем от различни банки, и ще платиме тези средства на, на изпълнителите, няма значение, в крайна сметка събестоиността на електроенергията ще остане много висока, много по-висока, отколкото альтернативни източници на електроенергия, които се осъществяват и към този момент на пазарен принцип. Защо не оставиме пазара да реши кои източници а, са по-надежни, а трябва да се заключваме в, един в една дългосрочна зависимост от една вече, бих казал, устаряла технология? на фона на това какво се случва като а, yeah, революция yeah, в енергия. Yeah, Коя yeah, устарялата обаче е, технология? Yeah, no, no, no. Ядрената технология устарява. На фона на това какво може да се постигне с много по-малко средства, гледна точка мощности инсталирани, а, капацитет за съхранение на електроенергия, балансиращи мощности. Но no, и днес Защо... се чу аргумента, е, че това е най-чистата енергия в Министерския съвет. О, да, тя е най-чиста от гледна точка емисии, но не е по-чиста, впрочем, възобновяемите енергийни източници, първо да кажа. Второ, е важно да се отбележи, че а, тя е най-скъпата технология. И на трето място, никой не си мисли за това къде ще съхраняваме отработеното гориво. В момента, не знам дали знаете, се трупа отработено гориво в България, тъй като Русия отказва да а, вземе радиоактивните отпадъци от България. Ние имаме договор с Русия, но той не се изпълнява в момента. Защо никой не пита този въпрос? И защо? Повече от десетилетие, ако не и 20 години, се говори за създаване на площадка за съхранение на радиоактивни отпадъци в България и този проект се блокира. Така че, ние мислиме ли изобщо за тези разходи? Съхранението? А мислиме ли за, за това, за премахването един ден на тези реактори? Защото това струва също милиарди. Те изобщо не са калкулирани в тази сметка. За Може би се говори. мисли за план Б. Кой е план Б? Да, имаме и такъв източник на енергия. Ние имаме достатъчно разнообразна електроенергийна система, съставена от най-различни източници. В бъдеще ще имаме близо 10-12 гигавата но... соларни и вятърни централи. Докато да, потреблението но... на страната у нас средното е около 4500 мегавата, т.е. 4,5 гигавата. Ние към този момент имаме огромен излишък на електроенергия. Защо трябва да построим още два блока по два... Защото а... закриваме въглешните централи от една страна след известно време. 5 и 6 реактор на АЕЦ Козлодой постоянно им се а, издават лицензии за по 10 години, но и там технологията остарява, трябва осъвременяване и това е вариант. Моделите, които разработваме показват, че да, има нужда да се заместят 5 и 6 блок, но това ще се случи към 2050 година. А тогава Както се е казал народа, яка милата, яка милари. Нека да вземем това стратегическо решение, когато му дойде времето, да видиме кои технологии се развиват през следващите 10-15 години и тогава решим въпроса с 5-6 блок. Разбира и се, строителство. И в Европа има такива а, вече решения да се върнем към атомната енергия. така е Ако иначе... погледнете колко ядрени проекта се развиват в Европа, трудно може да ги пребориме дори на пръстена на трък. Съвсем накратко, като говорим постоянно за инвестиции, за огромни пари, които се инвестират в това нещо, някой говори ли за възвръщането на тази инвестиция и това въобще възможно ли е да се върне тази инвестиция? Аз точно накратко. това имам предвид, че всъщност тази инвестиция ще се възвърне след десетилетия. И ние, никой от нас няма да е всъщност жив, за да види проекта да е печеливш. Разбира се, ние като данакоплаци ще платим сметката много по-рано и вместо тези пари да бъдат насочени към модернизиране на енергийната ни система, цялостно трансформация на модела за економическо развитие и индустриална трансформация, а тези пари са абсолютно необходими на бизнеса, ние ще ги заключим в един проект и вярвайте ми, мрежите за владяване на държавата, които източиха белене, ще източат този проект, дори той да не бъде никога осъществен. Благодарим ви, така Благодаря. се разделяме. Останете с BTV.